Айде. От него... И така свириш, че... Имал си много... Вижко вика, Вера, имал си много въздух, от тебе голям горкач ще стане. Викам, от таска вълджи няма стане. Не ще стане, ма трябва излезете на магистралата. А там вече Гости, гаранция. О, господине, добър вечер. Бошо мъртъхме каната седни. Та никъде. Добре. Ставай така. Има чаш.